Здравейте! В това видео от серията посветени на стихотворението "Аз искам да те помня все така" на Димчо Дебелянов ще разгледаме лирическото обращение, с което Дебеляновият лирически човек се обръща към своята възлюбена. Във второто четиристишие на втора строфа, след печалните думи на своята възлюбена, лирическият човек на Дебелянов се обръща към нея с таинственото име Морна. О, Морна, Морна, в буря скръшен злак. Това, разбира се, не е нито истинското, нито галеното име на лирическата героиня, а е име, образувано от женския род на прилагателното морен, което има две значения. На първо място това е човек, който е обхванат от умора, а второто предносно значение е човек, който е изпълнен с нега, с нежност. Защо обаче Дебеляновият герой използва такова нетрадиционно обращение към своята възлюбена, което откроява една болезнена нейна характеристика, умореност, болка? Казахме нетрадиционно, затова нека накратко да кажем какво е традиционното, т.е. да проследим каква е литературната традиция в обращенията на поетите към своите любими. Данте Алигиери, родоначалникът на италианския ренесанс, автора на Божествена комедия и Вита Нова, нарича своята възлюбена джентилисима, което от италиански може да се преведе като най-благородна. Шекспир пък използва обращението fair lady, което бихме могли да преведем като прекрасна дама. А пък прекрасната дама е именно героинята, възлюбената на един съвременник на Димчо Дебелянов, големия руски поет от сребърния век на руската литература, Александър Блок. Александър Блок посвещава на прекрасната дама своите ранни стихотворения. Но да се върнем на нашия въпрос: защо Морна? Характерно за естетиката на модернизма, част от който е и направлението символизъм, в което твори Димчо Дебелянов, характерно за модернизма е именно преосмисленето на думите, полагането им в различен, необичаен контекст, натоварването им с символистичен смисъл, който отпраща към някакви отвъдсетивни същности, отвъдсетивни реалии, т.е. реалии, нещо съществуващо, но което ние с нашите пет сетива не можем да възприемем. Значението на думите в символистичната поезия не съвпада с прякото значение на думата в ежедневната реч, в бита. Нещо повече, думата в поезията се пречиства от тези прозаични наслагвания, получени в битовата и употреба, които по някакъв начин убиват думите. В поезията думата е върната в придобива своя автентичен, таинствен смисъл. Такава е и думата Морна, използвана от поета Дебелянов като интимно, съкровенно, емоционално обращение към неговата възлюбена. А със своята необичайност и нетрадиционна употреба, всъщност тази дума провокира читателя, тя го изненадва, разтърсва го, кара го да се замисли, подтиква го към по-дълбокото и осмислене и го призовава го дори към съзерцание на идеята за това какво е любимата за лирическия човек. Какво означава да съзерцаваме смисъла на една дума? Да потърсим всички възможни смислови асоциации, които поражда тя в нашето съзнание. Аз ще ви предложа три такива асоциации, пък ако желаете, вие може в коментарите да добавите още. На първо място, думата Морна се свързва с понятието умора. Може би това е думата, която описва реалното състояние на отиващата си от този свят лирическа героиня. В контекста на литературната традиция, в която, както отбелязахме, се поставя акцент върху нравствения аспект на красотата на възлюбената, именно умората, страданието могат да бъдат възприети като нравствени качества, нравствени добродетели.
Дори страданието е най-силната нравствена добродетел. Например, в разказа Албена на Йордан Йовков, красотата на героинята става още по-силна и дори придобива магическа сила, именно защото погледът на хубавата грешница е натегнат от мъка. Другото значение, другото понятие на думата морна е смъртна или крехка. Думата мор означава смърт. Морна, смъртна, крехка. Всъщност, именно това значение на крехкост е развито по-нататък в последвалата обращението метафора в буря скършен злак. Разбира се, буря скършен злак, тук вече можем да говорим много, да посветим цяло видео на метафората на бурята, но ще преминем към третото значение. Това е името Ленор. Ленор е възлюбената на лирическия ас от поезията на Едгар Алан По. Един голям поет. Думите, имената Ленор и името Ленор и прозвището Морна, виждате, са имена с почти идентичен звуков състав. В поемата Гарванът на Едгар Алан По също се разказва за мъчителните тързания и обезнадеждеността на лирическия човек по напусналата този свят негова възлюбена. Всъщност всяка строфа на тази великолепна поема завършва с думата Nevermore, която бива произнасяна от един гарван в отговор на болезнените, екзистенциалните въпроси на лирическия герой, един от които е ще видя ли отново моята възлюбена. Гарванът отговаря Nevermore. Между другото, самия Димчо Дебелянов има стихотворение, което носи това заглавие, точно такова заглавие Nevermore. Всички тези смисли присъстват в името Морна, използвано от Дебеляновия герой, придавайки типичната за символистичната поетика загадъчност, тайнственост, мистичност, недоизказаност, но пък също така придават едно безкрайно смислово богатство и красота на това, изпълнено с болка и поезия, риторично обращение.